Здрасти! Ако си гледал предното видео, знаеш, че моята мечта е да завърша Ironman през 2026 година в Копенхаген. Днес искам да ти покажа как протича една моя тренировъчна седмица с нейните върхове и спадове. Това е един много вълнообразен път и тренировките ми в момента ги планувам сама, като чета доста статии, интересувам се от доста професионални и аматьорски атлети, които споделят своя опит и чрез тях аз експериментирам върху себе си и подобрявам моите физически, психически способности, като преправям тренировките спрямо моите възможности, моите умения, като и надграждам своя капацитет и издръжливост. В една моя средно натоварена седмица тренирам между 10 и 12 пъти. Масово тренирам дворазово на ден. Разделила съм ги на 4 компонента: силови тренировки, плуване, колоездене и бягане. През 2025 година завърших моето предизвикателство да бягам всеки един ден, минимум 5 км. След като ги завърших на 31 януари 2025 година, промених бягането си от 7 пъти на седмица до 3 пъти седмично. В момента работя с приложението Run, с което се подготвям за Стокхолмския маратон през май месец тази година. Приложението ми направи структуриран план за 20 седмици, чрез които ще надграждам и ще постигна целта, която съм задала в него, именно да направя един маратон за 4 часа и половина. Бог дал, Бог взел. Стане. Тренировките са най-различни. Биват дълги бягания, прогресивни дълги бягания, темпо, интервали, лесни бягания, дълги лесни бягания. Също така има и баири. Зависи какво ми даде приложението, там съм му оставила свобода да ме контролира. Колоезденето доскоро го правих 2 пъти седмично, като имах спринтове и дълго каране. В момента вкарах и трето каране, като пак е задължително веднъж седмично имам спринтове, понякога правя темпо каране, основно каране горе-долу по 1 час с ниски ватове и задължително всяка неделя слагам дълго каране от сорта на 2-3 часа, като скоро мисля да година е на 4. Тъй като на Ironman не ми мърдат между 5,5 и 6 часа каране, така че 3 часа в някакъв момент се струват нищо. Буквално нищо. Плуването за в момента е 2 пъти седмично, като скоро ще увелича обема и там, като средно на седмица плувам между 3 и 4 км. Тук съм си изградила, според това, което съм чела от атлети и препоръки от Ironman сайта за тренировки и препоръки от атлетите, съм си направила 4 тренировки, които се редуват през седмица. Имам интервали, имам пирамидни интервали, имам тренировка с падали и интервали по 150 метра, които са средно тежки и тежки интервали. И като четвърто съм вкарала дълго плуване, което представлява загрявка, 1000 метра плуване, 2 минути макс почивка, още 1000 метра, като този обем ще се увеличи в някакъв момент, тъй като имам да покривам 3,8 км. Освен компонентите за триатлона, също е много важно силовите тренировки, за да избегнем контузии. Като тя ги вкарвам 3 пъти седмично. С тренировката ми ги делим на 3 групи. Горна, долна част и интензивна тренировка, за да можем да дигнем още капацитета на издържливост. За в момента съм си ги разграфила понеделник, сряда и петък колело, вторник, четвъртък и събота съм си направила плуване и бягане, а пък тренировките, силовите са плаващи през седмицата, като не мърдат 3. Тоест, минимума ми е 3 силови тренировки и тях не ги пропускам. Ако ще пропусна колело, бягане или плуване, но силова не пропускам. Няма да лъжа, има и такива дни, в които мога да тренирам 5 пъти на ден и пак ще се чувствам добре
Има и дни, в които в момента, в който се събудя и съм стресирана дали ще успея да си направя тренировките и дали ще успея да постигна целта за тренировката, която съм си поставила. Като друг фактор за моя стрес понякога е и времето, тъй като ежедневието ми, освен тренировките, е доста натоварено и всяка една тренировка е внимателно планирана спрямо графика ми. Тоест, дори половин час забавяне понякога са много натоварващи, но в момента, в който влезеш в басейна, качиш се на колелото или сложиш обувките, стреса намалява. В момента, в който загрея във всеки един компонент, се чувствам добре в момента, в който тренирам, но ментално, преди самата тренировка, положението е тежко. Те са монолози безкрайни, 20-30 минути, но целта ми е толкова ясно набелязана в главата и толкова ясно изследвам, че липсата на мотивация не ме спира. Тоест, мотивацията не ми е фактор до такава степен. Дисциплината вече е на толкова високо ниво, че мотивацията пасти да е. Да не забравя да спомена за четвъртата дисциплина на триатлона, а именно храненето. Откакто започнах да тренирам за триатлона, храненето стана неизменна част. За мен да пропусна хранене е равно на смърт и крампи. Абсурд да си го причиня това. Минимума, значи 5 пъти на ден ям. Задължително. Независимо дали имам 2 пъти тренировки, дали имам 1 път тренировка, дали имам 3. Възстановяването трябва да е на макс. Съня трябва да е минимум 8 часа. В някои от следващите епизоди ще ви споделя моето защо, причината, поради която се записах за Ironman, събитията, които доведоха до това аз да се запозная с самото състезание, самия формат Ironman. Ще ви представя и какво точно е Ironman като дисциплина и ще споделя за някои от хората зад гърба ми, които ме подкрепят по този път. Това, което научих от моите тренировки в последните 4 месеца от началото ми за подготовката за Ironman, е, че не е важно понякога как си представяш на тренировка, а е важно, че си отишъл, тренирал си, независимо дали мотивацията има или няма, дали си изморен или си в топ форма. Важното е постоянството. Дори да е лоша тренировката, тя в някакъв момент ти дава тласък към нови възможности. Научих го по трудния път, понякога се обвинявах, че не съм била достатъчно продуктивна, не съм била достатъчно добра, но тялото просто то си подсказва, че има нужда от почивка. Знам, че все още съм в началото, имам още доста път да извървя, но знам, че той вече ме е променил и ще продължава да ме променя и аз ще продължавам да работя толкова усърдно. Ако ти също имаш голяма цел, независимо дали е в спорта или в някоя друга насока, ще се радвам да споделиш долу в коментарите. В следващото видео ще се постарая да заснема една моя тренировъчна седмица с всички компоненти в нея, някои от моите мисли и размисли преди процеса, по време на процеса и след процеса и ще видим какво ще се получи. Абонирай се, ако ти е интересно и искаш да вървим този път заедно. До скоро!